до Конституционния съд на Република България от анонимните, като за начало една дума, не противоконституционствователствувайте. Конституция, глава 1, основни начала, член 2. 1. Република България е единна държава с местно самоуправление. В нея не се допускат автономни териториални образувания. 2. Териториалната цялост на Република България е неприкосновена. Първо, ако до месец февруари не отмените решението си относно мораториума за разпродажбата на родината ни майка България, ви очаква най-голямата кибератака в съвременната история на Европа. Ще организираме международна операция за блокирането на цялата ви компютърна система или икване в социалните мрежи на всяко секретно дело, до което се докопаме в сървърите ви. Неведнъж сме сваляли сайтовете на президента и правителството и ви обещаваме, че този път DDoS атаките ще ви се сторят като погалване с перо. Второ, започваме кампания по организиране на най-големите протести у нас с цел арестуването на всички 240 депутата и целия състав на Конституционния съд за национално предателство. Ако не ни вярвате, потърсете в Google или YouTube протеста от 03.03.2003. Ние го организирахме. Протестите този път ще се провеждат пред РПУ-тата във всяко населено място, докато полицията не изпълни задълженията си и ви арестува, а при техен отказ от 03.03.2014 минаваме на граждански арести. Доброволци за координатори на протестите вече има във всеки областен град на България. Проверени хора, които нямат грам партийна принадлежност и ви ненавиждат в червата за геноцида, на който сте подложили народа ни. За неподкупността им ще проличи веднага, щом изменят на първоначалните си позиции. Трето, най-важното, което трябва да запомните е: ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не забравяме. Ние не прощаваме. Очаквайте ни. Докато ние сме на смяна, няма да превърнете България във втора Палестина. Истинските българи идват за вас, проумейте го и бягайте, щото газим. Долу партийната хунта узурпирала властта в родината ни. Долу президента продажник. Долу антиконституционните съдии.